Стефани, дорогойко на Твоите свети църкви, обетал честен, здрав, дълбовечен, правилно, да ръководи с словото на Твоята истина. И вся, и вся. Спомни, Господи, за мирно спасение, Господи, за болните, страдалниците, за уредите, за трудниците, проблемите. Спомни, Господи, нека Христа, добрите, добри на Твоите свети църкви и за нещо се спомнува за сиромасите и десите раси святини на Твоята милост. И дай ми светност и едно сърце, да го славим и възпеваме Твоето пречестно и великолепно име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всекогаш и во вечни